Ако така ще си правим. Ако така ще си правим, ще ви кажа. Баси, колко е малък света, не е истина. Ако малък ще си правим. Как си ви, човече? Ами ето снимаме на хубаво. Има ли още някой или не? Здравей. Сега ще ви кажа какво сме ми стегнали на нас най-полко. Абе, от всички оператори, точно него ли? Това влизане, сега какво да го направим ли, да разиграме ли глупости или няма смисъл? Те ми посрещат приятелски, то става ясно, че Не може и по друг начин да ви посрещат. Не, защото знаеш какво съм направил? Казваме, че имаме сигнал, всичко е разиграно за съмнителен трафик в интернет, в блог, в Маус 1, тичаме по стълбите. Додили само програми, че бачате. И номер да стане, че шега и всъщност че хора правят филм. Добре, окей. Еми чакаме колегите само. Чакай, че искате ли да приятел нещо? Или всъщност той не чака. Къде сте кожените пък? А не, чакайте, не, знаме, Елена ще ни се сърди. И тогава беше. Чакай да го включа за малко. Значи вие се познавате, много готово. Ами, Ма и ти ли си в играта, що не знае? това е аудиоконсултанта на филма, който консултира коя песен от кога и защо е. Сега много готино. Какво става? Колко време? Еми, имаме време, извинете, че се забавихме, просто там да се съберем в телевизията, знаете как се видим. Ми гледай сега става Да. Понеже сега извинете точно, че ние така... Това може би тия Аз съм продуцента, И вие как сте, че сте... Вие сте Росен. Ами момчета, сега, понеже сте много хора, или да го направим като някаква дискусия, най-готиното, защото такива отделни интервюта стават, не че извинявай, това е режисьорката ни само да им каже, това са хората, продуцентите на филма. Или да седнем и да е като дискусия и всеки да говорим, да не са такива отделни, нали, защото е малко тъпо, сухо. Или ако предпочитате да се разберете един от вас, кой ще бъде да събере нещата в едно по-добро, ние ще заснем всичко. Въпросът е един десен да събере. Да според на нашия киловатт. Някакво е металко. Дискусия по-добре. Само че момент, сега да видя ние как можем това да го запишем като звук. Еленки? Можем да го запишем като звук, ако вие си говорите всичко заедно. Или може тук да сложим микрофон? Може. Искаш да ти дам шотгън, имаме още микрофон, но е по-шум. Не, трябва микрофона на тези хора. Ние сме го правили това и друг път, слагаме микрофон. Тук не разбирам, извинявай, просто техническите неща са ми... Той иска да го направи като Два други микрофона, ако имаш шерпа,